Вау, то нищо не се вижда и на камерата. Дай, Иване. Да снимаме паранормално. Някой те бута по стълбите. Клипче. Аз съм пуснала клипче. Добре. Така, хора. Сега. Но нищо не се вижда. Ходи от табелата. Аха, ето На там. Поповяне. Аха. Виж, снимете така. Как? Да. Сега ще ходим до табелата на Поповяне. Моля, издавахме си локацията. Край. Къде ти ще е на фенерчето? Задържаш го. За какво правиш? Хора, много е страх. Чух, че actually има много духове там, за което ме е много страх. Let's go. Нека отиваме. Let's go. Много ликър. Това е много ликър. Така снимаме ли нещо въобще? Няма разлика. За тебе има разлика. Не чак толкова. Не, има си голяма. На тебе като е много раз. Тук под лампата поне не се ли вижда? Да. Ето пак на черешата. Мале, на камерата се не отима в нищото. Буквално! Ай са. Уоу! Виж къщата там как свети просто. Да, виждам. О! Луки ми! Чели го! Да? Тук има заставени къщи. Матей ще да те наръча. Виж ги! Мале, сега ще излезе Kanye West. Ти не снимаш добре! Мале, сега ще излезе Kanye West. Да. Уоу! Сега трябва да си направим снимки на... Табелата? Да. Добре, Аре. Чао, гайс!